Националният кардиологичен институт проведе клинични изпитвания на Кардио-Ей. В изследването участваха 221 души на различна възраст, страдащи от хипертония. 98% показват стабилизиране на кръвното налягане часове след приема на добавката. 82% съобщават за липса на хронично главоболие и поспокойно, поритмично дишане. 57% от населението на България страда от сърдечни заболявания, като половината от тези хора умират от това заболяване или свързани с него инциденти. И почти всеки търси помощ твърде късно. Хората на 30 и повече години страдат от постоянно главоболие и задух и смятат, че са твърде млади, за да страдат от съдово заболяване. Вие сте на 3 стъпки от това да предотвратите себе си да станете част от тази статистика. Щръкнете върху линка на официалния уебсайт, попълнете формуляра и получете контакт от нашия център, за да потвърдите покупката си. Получете продукта в дома си и платете само след получаване. Кардио-Ей намалява нивата на холестерола, подобрява притока на кръв, помага за насищането на клетките с кислород, елиминира токсините, мазнините и калцификацията на стените на вените. Кардио-Ей помогна на пациентите да се отърват от симптоми като постоянно главоболие, изтръпване на крайниците на тялото, задух, шум в ушите. С голямата популярност на Кардио-Ей има няколко опита за фалшифициране. Осигурете офертата на официалния сайт, докато все още имате време да получите 50% отстъпка. Моника съобщи, че има 3 нива на подобрение с Кардио-Ей. Първо, регенерация. Когато видя подобрение в резултатите от прегледа след започване на лечение с добавката. Второ, нормализиране, когато забележите стабилизиране на нивата на холестерола в рамките на здравословния диапазон. Трето, сигурност. Да се върна към практикуването на физически дейности, танци, пътувания, без страх от инфаркт. Имайте чувството, че сте друг човек, който преживява обръщането на ситуацията към здравословен живот. Вземете Кардио-Ей с 50% отстъпка на официалния сайт. Попълнете формуляра и нашият център ще се свърже с вас, за да предостави всички инструкции и да потвърди покупката. След това получавате продукта в уюта на дома си и плащате само след получаване. Гарантирайте своята резервация, това са последните шансове да гарантирате покупката си с 50% отстъпка, закупувайки директно от производителя, без оскъпяване на дребно. Последни партиди за България. За да получавате още здравни съвети, абонирайте се за канала, включете известия и оставете харесване.